Ми задават въпроса, защо искаш да идеш в Европарламента, нали, там има много пари, може би целта е да се вземат парите. Това е супер неправилен въпрос. Правилният въпрос е, ако ние не вземем парите, кой да ги вземе? Вие искате да ги оставите на тези 240 души, на тази цялата скрап. Тоест въпросът е поставен така. Или отиват някакви нормални хора, такива като мен, като вас, които да вземат тези пари и този ресурс от там, или тези пари се отиват там, където са се отивали 34 години. Се замислете. Да, ние трябва да отидем там, да вземем не само парите, да вземем и ресурса. И ако, защото те достатъчно много взеха от нас за 34 години. Не знам дали знаете, но този валутен борд, ние за да пуснем 1 лев в обращение, ние сме длъжни да купим европейски ценни книжа за 1 лев или евро. Тоест на всяко левче, което ние пускаме в обращение, ние плащаме 1 левче данък на Европа. Така че аз нямам никакви скрупули. Естествено, че отивам там да им взема парите. И тези пари трябва да дойдат при националисти. И ако може да се вземат и много повече. Фактурата им за 33 години е твърде голяма. Аз се кандидатирам за евроизборите, които са тази година, май или юни месец. Моята визия, моите убеждения са националистически, протекционистични и лично аз искам да отида в Европарламента, за да работя по две направления. Първо, Европа от това блато, което се е обърнало в момента с тези политики, които закопават целия континент и не водят до нищо добро, освен да станем подчинени и васали на Съединените щати. Искам да стане една Европа, която да обединее на суверенни държави. Моите цели са: първо, България да има митнически съюз с Евросъюз, защото хората трябва да могат да си търгуват и да си пътуват из Европа. Второ, ние трябва да имаме членство в БРИКС и военен съюз с Русия. Тоест, дефинитивно трябва да сме извън Европейския съюз, извън НАТО и да бъдем членове на БРИКС и военен съюз с Русия. Най-доброто за нас е да имаме само митнически съюз с Европейския съюз. Защото обърнете внимание, че двете най-богати държави в Европа, Норвегия и Швейцария, те не са членки на Европейския съюз. Те имат митнически съюз, т.е. свободно движение на капитали и на хора, до някъде и на стоки, но до там, нищо повече. Моята визия за България е строго прагматична. Просто за България, което носи пари за България, което прави българина по-богат, аз го изповядвам като политика и като визия. Всичко, което води до обедняването на българина и до обедняването на България, това е извън моята визия. Тоест, аз не просто искам да сложа България над всичко, а искам да се води една прагматична политика, която да е насочена към няколко пункта. Първо, защита на средната класа, най-вече средната класа, и на бедните, и второ, защита на семейството. Това означава, че аз ще се боря защита на средния бизнес и на малкия бизнес. Големия бизнес няма нужда никой да го защитава. Щом той е стигнал до там да бъде голям бизнес, той има достатъчно акъл да се оправи сам. Но всичко, което ще направи богата средната класа и всичко, което ще допринесе за традиционните български ценности, като религия, образование, изхвърляне на цялата ЛГБТ идеология, изхвърляне на всички неща, които водят до опростачване на този народ, те трябва да се постигнат. Чисто в конкретика за бизнеса, когато имаме митнически съюз, едно от първите неща, които бих искал да направя аз, е просто да бъдат ликвидирани всички тия вериги, които убиват малкия бизнес. Да, може да има по един голям магазин по една верига в град, но всичко останало трябва да бъде ликвидирано. Границата трябва да бъде затворена за плод и зеленчук извън България. Българските зеленчукопроизводители трябва да могат да продават в България. Не е нужно ние да насърчаваме чужда продукция. И това важи за всякакъв вид продукция. Не ме интересува кой ни е партньор и къде членуваме. Думата солидарност също не ме интересува. Изобщо. Ме интересува българина и българския бизнес да е добре. А дали всички останали ще бъдат зле, това мен изобщо не ме касае. Нека да бъдат зле. Когато ти си вълк, трябва или да станеш алфа, или ще те изядат. А ние, за съжаление, в момента сме в една компания от вълци. Европейския съюз и НАТО. Там геополитиката е безмилостна. И ние трябва да вземем строго прагматични позиции. Не да гласуваме както онзи ден да гарантираме кредити на Украйна. Нас Украйна не интересува. Ако иска утре да ги има, утре да ги няма.
Ние трябва да гарантираме собствените си пари, собствения си джоб. Ние не можем да казваме, ще бъдем солидарни с другите държави от Евросъюза или ще бъдем солидарни с гладуващи от Африка. Не ме интересуват. Мен ме интересува нашите пенсионери да ни гладуват. Също така аз не желая, например, в България да има ЕРП-та, електроразпределителни предприятия, които да взимат дивиденти и печалби и да ги дават в чужди държави. Защото запомнете, че по-лошо от държавния монопол е само частния монопол. Всичко това трябва да бъде специално за тока в ръцете на държавата. Не трябва да бъде в частни ръце. Златодобива, добива на цветни метали също трябва да е в държавни ръце. И трябва да се плаща дивиденти на хората, защото за тази държава са загивали наши деди, прадеди и така нататък. Не може да го дадем на някой частник, той да го изнася. Тук трябва да се вкара както арабския модел. Всеки един българин да получава дивиденд от този добив. Също така програмата в училищата трябва да смени, защото никой нас не може да направи. Не руснаци, не американци, не марсианци. Управията започва от нашите деца. Ние трябва да възпитаме едно поколение, което да не е чалга и да не е опростачено. Поколението трябва да расте с две неща – математика и спорт, основно в училище, и вероучение, здрави семейни ценности. Само тогава това поколение, след 10-15 години, като дойде на власт, само тогава България ще тръгне напред. Иначе ще продължим да влизаме в процес на полуразпад. Това са моите възгледи, това е моята визия за България, затова искам да ида в Европарламента, за да се атакува системата от там насам. Чрез директиви и да работя тази Европа, която в момента е заприличала на едно бунищи, да се унищожи и да стане просто един съюз на суверенни държави. А нашето място е да отидем в БРИКС, да направим военен съюз с Русия. Ако можем да търгуваме с Европа, да търгуваме. Защото ние трябва да имаме пазар за нашата продукция. Но други, като търгуват тук, трябва да се плащат. Всички трябва да се плащат. Това са принципите. Като казвам националистически виждания, имам предвид виждания, които, пак казвам, поставят просперитета и богатството и духа на българина над всичко. Тоест ти можеш да си от Бангладеш да изповядваш будизъм, но ако споделяш моите принципи, ти си националист. Това е накратко. И тъй като тези евроизбори се гласува за личности, запомнете го това, не се гласува за партии. Много е важно личността, която пратиш. Ако някой не споделя моите виждания, нека гласува за някой друг, но да бъде личност. И като гласувате за някой, запомнете 3 важни факта за един политик. Първо, един политик трябва да е успял сам да се изгради, да се изкара пари, да се създаде семейство, да е преживял и лични и професионални катастрофи, за да е паднал и да е станал, само тогава той е личност. Само за такива хора гласувайте. Защото не са невиновни тия 240 души, които са скрап в парламента. Те са огледало на нашия народ. След като народът е опростачен, той гласува за такива хора. Българинът трябва да започне да гласува за личности и за хора, които действително са се доказали, че могат нещо, а не да гласува за скрап и после се ядосва, защото тази скрап го управлява. Ако аз бъда избран и вляза в Европарламента, автоматично ще започне създаването и на партия, която ще има същите тези цели, визии и ценности, които ви казах. И всеки един е добре дошъл. Аз не разделям хората на леви, на десни, на комунисти и на фашисти. Нито искам да се покланям на Русия или на САЩ. Аз ми се иска точно този мироглед, тази визия да бъде пресъздадена и ние да възпитаме едно здраво поколение и най-накрая тази държава да излезе от процеса на полуразпад. Ако успея да постигна дори една малка част от това, за което ви говорих, аз ще бъда много доволен. Защото 1 плюс 1 плюс 1 е равно на 3 и защото това ще бъде добре и за България, ще бъде добре и за хората. Дори една малка част. Защото в края на краищата и живота, и политиката е математика. Когато сумираш и бавно вървиш към целта, методично, нещата се стават. Уравнението излиза. Тя е любовта, е математика, но там формулите са сбъркани.